Веднъж една жена препарирала едно мъртво козле, след което му пришила за кърпово медали, защото не искала да забравя своето тайно съкровище, което било заровено в задния двор на прекрасния дворец, където всяка една стая сътворявала душевен, но греховен безпокой, който е всичко, което всеки себеуважаващ се психопат, акордеонист, притежаващ музикален фетиш към духовните експерименти, въпреки че скрипала вълнения бъбрев на вратата, която всъщност показва безкрайността на отчаянието, връхлитащо безметежния живот на чистокопитното съществувание, а препарираното жалко комарче и изпилото кръвчицата кърлище пило се слепешката в душевното безвреме, граничещо с бездънния пъкъл на съществуванието, което никое мрачно същество не би посмяло да надзърне отвъд водневните терзания на собственото си безконечно мъскало.